каза, искаме да направим това и това, ние сме в България, така и така. И в крайна сметка човека отвърна с интересното найн, което значи не. Здравейте, тук при мен е Крис Младенов, човекът, който променя автомобилната индустрия в България. За съжаление, само за Volkswagen, Skoda, Porsche, Seat, Audi и Bentley. Така че всички други може да спрете това видео, това видео не е за вас. Шегувам се, мисля, ние тук няма да говорим за автомобили толкова много, ще говорим повече за това по какъв начин Крис е стартирал, по какъв начин си е изградил бизнеса. Как всъщност ние можем да вземем успешните практики от него, защото Крис е само на 29 години и е супер успешен в това, което прави. Е, здравей, Крис! Здравейте, хора, и от мене. Благодаря за поканата. Супер, супер. Много се кефа, че съм тук. Да, радвам се, че си при мене. Добре, ние си говорихме, доста си говорихме, честно казано, преди да започнем това интервю. Може би най-важното нещо за хората би било сега в момента, първо ти какво правиш? Мисля, защо променяш автомобилната индустрия и защо трябва хората да слушат? Мисля, какво е това толкова специално нещо? Какво правиш? Аз ти казвам, Крис, имаш автосервис? Не, човек, има работилница. Смисъл, кажи ми, каква е тази работилница? Добре. Основното нещо, което правим, е наистина една работилница. Работилница, която е за всички от тези автомобили, които ги виждаме по улицата, кефим им се автомобилите от нашите мечти. Инвестицията от друга страна на клиентите, които правят, както си говорихме малко по-рано, инвестиция да. От на брой хиляди лева и карайки този автомобил, те искат да му се накефат максимално и в момента, в който решат да го продават, реално погледнато инвестицията им да е запазена на огромен процент от това, което са вложили първоначално. Защото знаем, че обесценяването е безмилостно, в смисъл не прощава. Точно така. И това е огромен проблем. Супер много хора се кефим на тези скъпи играчки и реално погледното си позволяваме до момента, в който не тръгнем да ги продаваме, момента, в който ни се плаче колко много сме изгубили от този пасив, да. Който... Това е хоби, дето. Да, това е хоби. И ние точно това решихме да правим преди време с екипа, реално погледнато, да сме не просто достъпния автосервис, който всеки може да си вкара автомобила, да му бъде направена някаква процедура и той да си го вземе с някакво съмнително качество и така нататък. Реално погледнато, ние казахме, ние ще сме една работилница за ето такъв премиум клас автомобили. В момента поддържаме както среден, така и висок клас автомобили от марките, които вече бяха изборени. Какво значи среден клас? Мисля, да ако кара някой хубав голф, мисля, това среден клас ли? Това е среден клас автомобил. Добре. И даже това, че е голф, той също е автомобил, който има голфове, които струват 70, 80, 90 хиляди. Да, има хубави и реално бързи голфове. Да, реално погледнато, когато си дал 90 хиляди лева за голф и това е кола, която на месечна база и пада цената, е много добре да имаш едни хора, един екип от професионалисти, които се грижат за инвестицията, която си дал. И когато решиш да я продаваш, тя да не се окаже, че струва 20 хиляди лева. Да, разбирам. Добре, ти, за да се окаже, че струва 20 хиляди лева от 90, може би трябва да обърнеш десен вулан да стане. Мисля, може би това. Да. Или да не я поддържаш. Добре, тук може би е много важно нещо да се отбележи, че всеки автомобил и всяко нещо, което ползваме, употребяваме, се нуждава от поддръжка. Mm-hmm. И тази поддръжка, когато не е правилната, когато разбиранията на хората, които поддържат конкретния автомобил, не са най-оптималните, след това всеки автомобил, както и ти знаеш, предполагам си продавал автомобил, mm-hmm.
Кога тръгнеш да го продаваш, новия собственик или бъдещ собственик се опитва да предвиди максимално много неща по конкретната покупка. Т.е. да закарва автомобила в сервис, някой го преглежда, някой казва, оф, тук са направени еди какви си компромиси, да. Тук тези всичките неща, алтернативните части, компромисите, забавените решения във времето, това са неща, фактори, които свалят свалят цената. И когато се отвори мобиле и селектираме примерно даден модел, виждаме, че има нисък клас, ниска граница, и висок клас, средна граница и висока граница. И ти казваме, брей, кой купува тази най-висока граница, какво се случва там? Истината е, че това са поддържаните автомобили, това са поддържаните платформи, които заслужава да си дадеш парите. Ма как го разбираме това? Смисъл е сега, айде сега, кажи сега, как ще разбереме? Ние отиваме си купувам кола. Мисъл, имаме, примерно, коли за някакъв автомобил, примерно за колко? Примерно E92 да вземем. Добре, добре. Или да, мисля E92 е така доста масов автомобил в момента. Има ги за по колко? За по 15, има ги за по 40. Добре. Мисъл, как да разбереш, че то автомобил за 40 не е автомобил за 15, който е пуснат просто да. Така и е напудрен да изглежда добре, колкото да може да минеш през нотариус. Добре. За това нещо ти разчиташ на партньори в... В нашия случай партньорите сме ние, които реално погледнато предлагаме услуга преглед преди покупка. Тоест, ти идваш при нас, ние в конкретния случай си имаме един списък с неща, които чекваме. Да. Това са 110 точки, които са за конкретен модел. 110 точки. Да, и реално... Ги свързвате или какво ще ми правите? Свързваме ги. И когато ги свържеме, реално погледнато се получава една картинка къде са подводните камъни в този автомобил. Това е интересно. И след това, когато ти седнеш ето така до мен в нашия офис и ми зададеш въпроса този автомобил струва ли си, аз мога да ти кажа какво мен ме притеснява, съответно какво ще те притесни теб в близкото бъдеще, ако вземеш този автомобил. Добре. Добре, значи окей, имаш работилницата, дай да видим още какво правиш. Мисъл, добре. Имаш обучения, които са за специалисти, нали така, смисъл сега аз ако дойда на твоето обучение, аз съм любител, въобще с гайчен ключ, горе-долу знам от коя страна се хваща, добре. Имам представа, нали, ма не съм много добър в това, аз съм в онлайн нещата. Имаш учебници, мисъл, кои са твоите сфери на дейност, мисъл, какво точно правиш, мисъл, за повечето хора, те знаят, че правиш примерно или обученията, или примерно, че имаш учебници, или че имаш работилницата. Мисъл, какво е това, което правиш? Мисъл, променяш автомобилната индустрия как? Как? Добре. Има огромен проблем в автомобилната индустрия и по-скоро в частта, която се занимава с сервизиране на автомобилите. И по-скоро с разбиранията на хората, които работят в бранша. Техните разбирания, за съжаление, са доста стари. Те се предават от предните поколения, т.е. хората, които са работили по по-старите автомобили, които всички сме чували, познаваме. Добрите стари влади, как си говорихме с теб. Да, да. Вярвам, че се съгласи с мене, че докато спим, докато се разхождаме, докато ядеме или сега си говорим с теб, автомобилния бранш се развива. Докато хората, които работят в него, са с старите знания, старите разбирания. Са от 9 до 5. Да, са от 9 до 5. Не полагат грижи за това те да се развиват като първо като личности, след това като професионалисти и да дигат нивото, с което работят по конкретните автомобили. И това, което се случва е, че хората, които работят в този бранш, те са, както добре знаем, добрата стара дума, автомонтьори. Автомонтьори, да. Точно така. Какво правим ние? Взимаме тези монтьори и ги превръщаме в механици. Хората, които... Да, аз тази дума даже не съм я чул в България. Отивам на механик. Аз си мисля, че е някой човек, който е завършил механик техникума. Мисля, механо техникума, нали? Нещо там силно разбира от кораби. Мисля, що механик, нали? Да, мисля, нещо... Да. Истината е, че тук
механиците, са хората, които са модерните хора, които работят по автомобилите. Тоест те работят с лаптопи. Да, те работят с лаптопи, те работят с конкретни знания, конкретен ноу-хау. Четат малки букви. Четат малки букви, четат и по-големи букви. Добре, ще ви кажем после да, откъде идват да, с малките букви. Ще им кажем откъде идва. И ние в един момент седнахме с екип и казахме, чакай, ние имаме доста сериозен ноу-хау, който от немския пазар. И нашия пазар има нужда просто да има едно звено, което да дига целия пазар. Mm-hmm. Как може да го направим? Mm-hmm. И ние с екипа седнахме и си казахме, ами ние си правим вътрешни обучения, на които обсъждаме целият този ноу-хау. Просто може да направим мащаба малко по-голям. И решихме да тестваме, решихме да видим как ще се случат нещата, дали ще има интерес към такова нещо. Сблъскахме се с супер много ограничаващи вярвания на хората. На хората от твой екип? Не, на хората от самия бранш. И реално погледнато... Какви, например? Ами, че те могат всичко. Те знаят всичко. Няма как да ги учи някой, който реално е доста по-млад от тях, защото има хора, които работят това нещо от 20 години. Ма кажи сега, защо имаше ти това самочувствие, че, че можеш да го направиш, защото Одея ми разказа всъщност как си започнал. Откъде ти е това самочувствие, че ти можеш да правиш неща, които са свързани с автомобилите и защо си в тая ниша изобщо? Мисля, можеш да си нормален човек сега, да ходиш на работа, си едно IT, там да дигаш телефона. Мисля, нищо против това, аз съм го правил. Да, просто да. Казвам, че нали, мисля, това да си предприема, че различен вид челлендж. Мисля, да. Може би една идея е по-труден. Мисля, но да, смисъл просто казвам, че много си... Много идеи по-труден. Моля? Много идеи по-труден. Еми, ти правил ли си другото? Правил съм и другото, да. Правил си другото? Да, правил съм другото. Всъщност съм бил и от двете страни. Бил съм както наймен работник, така съответно и към момента предприемач. Ма не си бил наймен работник корпорация? В доста стабилна структура. Така ли? Стабилна добре, структура, разбирам. Да. Но пък... Значи не е структурата на НАП? Не е структурата добре, на НАП, разбирам. Но е близка до структурата на НАП. Разбира, че не, нещо не е много структура. Да. Как всъщност реших да се занимавам с това нещо? Аз като цяло съм човек, който винаги е знаел, че трябва да направи нещо собствено. Тоест, мисията ми винаги е била да съм този човек, който трябва да има нещо, което да дава на другите хора. Стойност. Нещо, което да, буквално да движи човечеството. И просто великите неща не се случват, когато работиш, може би, в така структура тип НАП. И много съм бягал винаги от тези неща и както си говорихме малко по-рано, може би имах глупостта да, и наивността да отида в Германия с идеята да си взема договор с Volkswagen. Си вземеш договор за Volkswagen, за какво искаш договор за Volkswagen? Исках договор, който реално погледнато да ми дава правата да създам въпросата работилници, която имам в момента. Да ремонтираме сравнително хубави автомобили, да предлагаме високо качество на нашите клиенти и това да се случва възможно най-близко до ниво производство. И един ден си казвам, абе, едва ли е толкова сложно. Просто не мога да е толкова трудно. Не мога да е толкова трудно. Просто трябва да се отиде до Германия, там се говори с някои човечици да се вземе това, което си иска. Не е толкова. Не е толкова трудно. И всъщност това, което направих, уредих си среща с един от тогашните заместник директори на Volkswagen. Как си уреди среща? Как Крис от София намира един от заместни директорите на Volkswagen, в смисъл тази да. Корпорация? Ами, явно много съм си вярвал в идеята. Да, между другото, смисъл. И имах познат, който е много навътре с техническия немски, много начетен човек, който е
може би от тези хора, които сме свикнали да виждаме, че наистина постигат много, много добри резултати. Аз си казах, това е мой човек, трябва да ми помогне в това нещо. И аз му споделих идеята и му казах, всъщност искам среща с някой директор в Volkswagen, искам буквално да си взема нещо, което е мое. Но той ли отряза? Ами той малко така ме погледна, каза, това звучи предизвикателно. Давай ще пробваме да видим какво се случва. Супер, много. И той застана зад мен, което ми даде още повече така пауър в нещата. И след някои дни всъщност имахме среща. И това, което направих е просто влязох да видя кои са най-евтините билети тогава за самолет, защото нямах толкова много пари и нямах бюджети, които да са букнати за такова нещо. Влязох и видях кой е най-евтиният хотел там, който буквално да отидем да спим една вечер, на другата вечер да имаме срещата и на другия ден да имаме среща помежду другото и след това да си имаме някаква вечера, някакво време там и на другия ден да летиме. Тоест две вечери там. Намерих такива оферти, така да го кажем. Каснахме на едно летище, което е на 8 км от Волсбург. Защото реално погледнато това се оказа едно летище, което каца един път в седмица самолет там и е туристическо летище. Някакси случайно бях попаднал на тези билети. Цялата вселена те насочва случайно към някакви неща, които се навързват. Да, някакви неща, които се навързват. И ние се озовахме в централата на Volkswagen, Wolfsburg. Доста впечатляваща сграда пред едни стъклени врати, които се отварят, затварят, минават хора от корпоративния свят, усещаш колко е сериозна средата и почва да се прокрадва въпроса, аз какво правя тук? Аз това ще я питам какво си мислил. Ами, какъв ти беше вътрешния разговор? Да, вътрешния ми диалог беше супер интересен. Както минаха мисли, аз какво правя тук, така минаваха мисли, ти си на точното място, тук са твоите неща, буквално трябва да си ги вземеш и утре си летиш на обратно. Супер, много яко. Просто това ти е гола към конкретния момент и реално погледнато просто трябва да се случат нещата. Супер, между другото, така отворя една скоба тук, запомни си, кой искаш да кажеш, защото историята е супер интересна. Когато аз трябваше да взема първата си работа в IT сектора, пък аз някой момче от Пазарджик и предимно на село израснал, нали? В смисъл, трябва да иди да работи в HP и то не че трябваше, просто аз много исках. Мисъл, аз съм завършил университет по транспорта, който е, нали, мисъл, нищо интересно. Говоря някакъв немски и отивам там и вече преди това бях ходил на стажове в други компании, няма споменам имена, защото ще се обидят и видях, че, мисъл, ако щеш ми вярвай, аз тогава карах едно старо BMW и отивам аз на стаж на 23 години и виждам, че хората карат по-стари коли и не BMW и си викам, не играем тук, мисъл, тук аз не мога, мисъл, аз как ще ходя на стаж, нали, с по-кола кола от вашата, мисъл, нали, някак, аз съм студент, тук сега завършвам, нали, някак. И отидох на интервю в бизнес парка в HP и само лъскави сгради, хубави коли, нови, всякакви и си викам, о, тук съм. Мисля, тук, аз съм тук. И имах интервю и ми казаха на интервюто, че немският ми е not great, not terrible. Мисля, общо взето не беше на ниво. Тогава, ако щеш ми вярвай, ако не беше то self-talk, който аз нали казах, аз съм за тука, мисъл и това е моето нещо, и това е моето място. Аз тогава бях, буквално бях изгръмял на немски, въпреки че го бях учил последно преди 5 години и не го бях преговарял. И казвам на момичето, което ме интервюира по телефона, виж, аз не съм говорил немски от 5 години, това е немски на 5 години. Мисъл, в момента, в който ме вземете на работа, след 2 месеца ще е перфектно. И тя каза, добре. Не, че беше перфектен след 2 месеца, обаче наистина беше много добър. Казвам беше, защото нали, очевидно минаха години от тогава. Но наистина то е self-talk, в смисъл това е моето нещо и това е, това аз трябва да го направя, това го заслужавам. И аз съм за тука, мисъл,
Казвам го това в контекста на това, че в момента така доста се интересувам от това, какъв ни е self-talk-а в която и да е ситуация. И хора, това прави разлика. В смисъл, ако искате, вярвайте, ако искате, не дейте, ако искате, мислете, че са фантасмагории. Мисъл, то self-talk, ти дали заслужаваш нещо или не го заслужаваш, или за какво са... Ти дали си достатъчно добър, изобщо дали... Какво си говориш? Колко позитивно е това? Колко се грижи за себе? В смисъл, това съм... Това са уж някакви... Абе, ти не ми обяснява на мен тези неща, обаче... Да. Много са важни. Знаеш, реално погледнато, знаеш колко е важно това да си вярваш. Но отиеш на конкретно място и вътрешният ти диалог да е аз съм за тук. Да, да, да. Това е моето нещо. Doing this. Да, не трябва никой друг да ми го вземе. Абсолютно. И ти тогава си не на 100%, ти си на 1000% да, там. Да. И хората го усещат това нещо и буквално дето кажеш някакси се нарежда вселената, някакви неща, да, някакви случайности, обаче реално погледнато ти си просто... Ти си там. Точно така е. И си пред очите на хората, защото доста често чукаме на тази врата прекалено лекичко и хората отвътре дори не си правят труда да станат и да отворят вратата. Докато, както ти си направил, си почукал на вратата супер здраво и хората вътре... Да, в смисъл важното е на коя врата чукаме, защото ти си почукал на вратата на Volkswagen, аз на вратата на HP като заслужител. Anyway, да, в смисъл аз се чувствах нали, тогава, че като съм азели на рата в кол центъра съм някакъв суперяк, което за моята вселена то тогава било, беше, то беше тогава, да, в смисъл тогава беше някакво супер страшно. Завършваш висше образование, нямаш идея какво ще правиш и квартирите в София са по-скъпи от заплата, която мога взимаш. Да, оправихме се, де. Кажи сега какво стана, в смисъл там си и това е твоето нещо, на вратата си, имаш първо някакво съмнение, после вътрешния диалог е, това е моето нещо. Там сме и оказваме се пред конкретната врата, влизаме с преводача през големите стъклени врати, впечатляващи. Виждаме така от лявата страна една рецептика, доста добре подредена, една женица там, която е супер усмихната. Приканва ни така с усмивка към нея, отиваме, ние нали, споделяме, че имаме среща 11 часа, никога няма го забравя този час. Супер много така се вълнувах да не закъснеме, да не потраниме, да отидеме, да направим лоши впечатления и така нататък. И жената казва, да, заповядайте на диванчетата, седнете, ще дойдат да ви посрещнат. И това от това, седнете, ще дойдат да ви посрещнат, дето минават години в твоето съзнание. Всъщност, когато ти погледнеш часовника, няколко минутки са минали. И ти си, аре бе, просто откъде слизат. И създава една дама, която нали, се обръща поименно към нас. Там се записваш, ти отиваш на срещата и преводача, т.е. двете имена са букнати, човека знае с кой точно има среща, какво ще прави, какво се изисква от него и така нататък. И отиваме, тя ни кани, отиваме по коридора, сблъскваме се с един асансьор, който също е също толкова впечатляващ. Щрак картата на асансьора, отварят се вратите на асансьора, заповядайте вътре. Пътуваме в асансьора. Мълчанието създава едно напрежение, което доста често поражда в теб съмнения. Да, какво ли си мисли сега? Какво ли си мисли сега? Дали аз отивам на правилното място? Дали този асансьор може да се движи надолу? Дали вече е късно да се движи надолу? А те под рецепцията те пуснаха с асансьора, в смисъл, т.е. ти не си с човека? Не, идва да ни посрещне секретарката на въпросния... Движиме се нагоре. И реално погледнато, стигаме на етажа, отварят се вратите. Един супер просторен коридор, супер слънчев, предразполагащ. Викам, това е нещо, за което ще се хвана. Реално погледнато има светлина в тунела. И вървиме към стаята и колкото повече вървиме, толкова повече напрежението сега се покачва. И се озваме във въпросния кабинет. Човека, представи си едно бюро като това. Един стол
също толкова удобен, най-вероятно, колкото нашите в момента. Най-вероятно, може би по-удобен. Най-вероятно, може и по-удобен да е. Въпреки че тези са наистина доста удобни на топса. И една студена физиономия, ама много студена физиономия. И човека каза, халео, нали, поздрави ни. И каза бите, което значи давайте вие сте. И реално погледнато, аз до така степен бях обучил преводача, какво е в моето съзнание, тъй като моят немски към това време беше халио ми се струваше като нещо, което е от друга планета. И... Добро ниво. Добро ниво, да. Този човек знае немски, ме разбира. Най-вероятно за това е станал директор. И реално погледнато, той знаеше какво да говори. Изпя доста добре това, което ми е в съзнанието било супер много време. И каза, искаме да направим това и това, ние сме от България, така и така. И в крайна сметка човека отвърна с интересното nein, което значи не. Също толкова бързо се отвори вратата зад нас и се затвори пред нас и ние се добахме отново в коридора с въпросната секретарка, която ни беше качила. Озовахме се в асансьора. Този път асансьора слизаше много по-бързо, отколкото се качваше. И много, много, много по-бързо ние се озовахме пред сградата на Volkswagen с директно Nine. Направо му обисъства. И той е някакво преводача, той си загуби цялата граматика. Положението е много сконфузно. Ние имаме днеска целия ден, който сме го предвидили да получим договора и да се нарадваме, нали? Да обикаляме нещо, да видим от Германия. Добър план като цяло. Добър план, да. Нищо подобно. В смисъл, настроението е нула. И това, което се случва е, че някакси тегаво минаха часовете и се отзоваваме на вечера. На вечера е също толкова тегаво положението. Двамата си мълчиме, гляме си в чиниите. Неща са брутално, брутално тегави. И вие сте на вечерята? Ние сме на вечерята и седим и то е едно тегаво. Двамата си гледаме в чиниите с главите надолу. Мълчите си на различни теми? Мълчиме си на много различни теми. Чак се очудвам колко различни теми има, за които да си мълчиме. Сконфузно положението. На другия ден летиме на обратно. Нямаме много опции, провалили сме се и аз съм бил човека пък, който е закарал двамата там, за да се провалим групово. И някакси тя вината пада върху мене. И в такъв момент си супер креативен. Тоест... Той ти е партньор в това нещо? Не, той си просто преводач. Човек, който просто изкефил на идеята. Човек, който си получава хонорара, но пък реално погледнато... Малко или много той се закачил за нещата. Разбрах. Малко или много да. Аз съм бил достатъчно ентусиазиран, за да му пресъздам всичко, което ми е в главата. И той повярва, че това е неговата мисия, освен моята. И когато се пробуват нещата, когато ти си подвел някой човек, нещата са малко по-различни. И тогава трябва да направиш нещо. Тогава се изисква нещо от тебе. Поне аз така го усещах. Да, разбирам те. И буквално как ще седим на вечерята, аз имам може би едно такова качество, го спрягат другите хора, аз не знам доколко е качество, от такива тегави ситуации, буквално да сложа голямата усмивка и да кажа, че имам план. И имах план. Имал си план, имах план, добре, да, имах план. Супер. И му казах, всъщност, утре имаме отново среща, отново е в 11 часа и имам още един опит. И ще сме брутално искрени, т.е. ще кажем, че сме дошли с последните си пари, ще кажем, че буквално летиме в същия ден и буквално няма никакво време и не може да се пребереме с празни ръце в България. Чак ме фаща страх, как ми говориш. В смисъл, усещам напрежение. Да. Съм направо, не знам. Да, аз може би съм в емоцията да. На въпросния случай.
И реално погледнато той казва, да, всичко е супер добре, но ако помниш, ние си направихме 5 дена по-рано среща и утре нямаме среща. И аз му казвам, нямаме среща в, може би в твоята глава, в моите имаме среща. Така че с мен или не, аз утре в 11 часа съм там. Ти ако искаш, можеш да се разходиш да разгледаш Германия, да видиш какво се случва и после летим заедно обратно. И той казва, е, ти бъде си, ние сме заедно тук, в смисъл, остави вече хонорара, остави всичко, дето ми плащаш, ние сме заедно в това нещо. Отиваме утре, ама най-вероятно ще ни изпърват, в смисъл, ти си ентусиаст, ама не се случва така нещата в Германия. Да. Това не е по филмите. Това не е по филмите, това не е България и вече тук се закачат някакви ограничаващи Германия, да. Които е много, много добре да улавяме на момента и да не позволяваме те да ни влияят. Защото в един такъв момент, когато е тегаво, особено ако сме с някой друг, той почва да изкарва всичките ограничаващи вярвания, които има. И ако ние позволим да ни влияят, обикновено това е нещо, което ни спира. Така че... Почваме да ги вярваме и ние. Почваме да ги вярваме. Купуваме тази история. Как купуваме постоянно и реално погледнато в даден момент си казваме, еми, знаеш какво, утре наистина нямаме среща. По-добре е да видим, че в 3 часа ни е полета, да сме в 2 часа на летището и да си чакаме и да си се прибереме. Добре, чакай малко, смисъл сега, ако разбирам право, ти утре нямаше среща, наистина нямаш никаква среща, просто ще идеш и ще, въпреки това, че човека е супер зет, сигурно хората си букват 3 месеца с него по-рано време се видят, ти ще идеш и ще му засипеш там и ще му кажеш, човек, това са ми последните пари и дай нещо да измислим. Да, буквално това ми беше в супер смело се диска това. Това са от моменти, в които нямаш какво да губиш. Реално, то нямаш то, да, ти си там и вече си загубил. Няма къде да, ти си ударил под дъното и няма къде да удариш, няма още едно дъно, реално погледнато. И това, което направихме, нямах търпение по междурото да мина нощта, да се наспа и да дойде другата сутрин. Отиваме, вече познавам добре ситуацията, знам какво точно се случва. Влизаме, добрата стара рецепция, усмихнатата жена, която помежду другото се оказа единствения ни познат в този град, защото ние се заговорихме с нея какви са хубавите места, къде има ресторанти, в които може да хапнем и така нататък. И ние отивахме на следващия ден и казваме, ние отново имаме среща с господин Еди, кой си така и така 11 часа. И тя казва, да, заповядайте, седнете на диванчето. Аз сега ще предупредя. Ти изобщо не си тук. Питал, може ли? Мисля, ти отиваш и ние ме среща. Ние ме среща, Това е да за спирит. И тя казва, заповядайте на диванчето, сега ще предупредя, че сте тук. И преводача, който е с мен, тук казва, няма се получи. Просто сега от друга страна, няма да повярва какво ще и чудат ушите и гей какво става, гей физиономи само. И реално погледнато, жената дига телефона, казва някакви приказки, затваря телефона и очевидно супер спокойна. Викам, тук има шанс. И времето почва да тече. Това бавното време, което сега дали ще ни свърват от тук, дали ще долу, дали ще ни заключат. Тази държава е друга, законите най-вероятно са други, ние не ги познаваме, какво ще се случи. Минават 5, 7, 10 минути, нищо не се случва. Минават някакви хора, имаш чувство, че това са стотици хора, които най-вероятно не могат да пребориш колко хора работят там. Да. И изведнъж виждаш усмихнатото, познато изражение на секретарката на въпросния господин. И си казваш, аха, тя усмихната най-вероятно или е прекалено любезна и ще ни отпрати, или пък е прекалено любезна и ще ни качи отново горе. И ти си викаш да наде второто, да наде второто. И си казваш, в колкото по-близко идва, ти си казваш, няма къде второто. Просто тук хората са много любезни. И тя казва, здравейте отново, нали? И ти си... Смисъл, в тези 3 минути тя ходи до тебе, смисъл, в твоята глава. Да, тя е направо. И казваш, дано.
И тя ти казва, заповядайте след мен. И отново добия стар асансьор. Ти супер много се радваш, че си в този асансьор. Отново вратите се отваря, добрия стар коридор, който ти навява хуи спомени от вчерашния ден. И отново усещаш как вратата се затваря зад теб. И това е супер. Отново виждаш въпросния господин, който... Той какво каза? Е със също толкова безизразен поглед. Мразено изражение и буквално абсолютно нищо не ти говори. Той ти казва, халео, бийте, нали? И ти си преводача, абсолютно всичко. Брутална истина, брутална. Смисъл, една точица няма която да е преувеличена там. Демек, какво му каза? Смисъл, кажи сега това, защото това е интересно. Да, буквално му казваме, че сме били супер наивни, не сме знали, че не се получават така нещата. До толкова сме били наивни, че да букнеме възможно най-евтините билети, защото нямаме бюджет да дойдем тук, да спим на възможно най-евтиния хотел, който може някой да намери в Волсбург, и да чакаме с нетърпение срещата, за да ни каже неговото да, но все пак сме получили не. И нямаме шансове, просто в 3:30 ни е примерно полета и със сигурност той трябва да ни помогне. Mm-hmm. И се нуждаеме супер отчаяно от неговата помощ. Каква помощ искаш? Мисля, той сигурно пита какво мога да правя за вас, мисля, нали? И човека, най-интересното беше, че човек каза сега 11, в 12:15 примерно, долу има ресторант, вие ще сте мои гости за обяд. Днес и ние сме в обяд. И той, да, ще се видим там. И ние сме, yes, нещата се получават. И седнахме в супер откровен разговор. Супер откровен разговор, в който човек каза, по принцип, има си франчайзи няколко до България. Вие сте един от тях в момента. Вие не сте, прескочили сте ги. Ти на колко години си бил тогава? На 23 години. А ти си на 23 години, да. Да. Горе-долу сме около една възраст на тия приключения. Общо взето, човек казва, вие сте прескочили всичките франчайзи, прескочили сте всички импортьори по пътя и сте дошли директно в централата да искате нещо, което по принцип се дава при съвсем различни условия и обяснете, нали, каква ви е идеята, какво искате да направите. Ние му обясняваме, нали, искаме качество да вземе. Ма точно това ти е била идея тогава. В смисъл, не си изчисти тази концепция сега наскоро. Да, реално погледнато аз казвам, ние искаме да предлагаме качествена услуга, нашия пазар страда от това нещо, всичко се прави през пръсти, автомобилите, които реално погледнато произвеждате, искаме да са максимално време на пазара, на пътя и така нататък. И то казва, това е супер, супер концепция, супер идея и съм сигурен, че ще е много успешна, но защо с наша помощ? И аз тогава, нали, обяснявам концепцията, която всичко искаме да е максимално близко до заводско ниво, защото там е избора, там е първоисточника и ние искаме да сме най-добрите в това, което правим. И реално погледнато човек казва, нали, разбирам това, което мога да ви предложа, понеже супер много сте закъсали в момента, е все пак да не си тръгвате от тук с празни ръце, да вземете някакъв вид партньорство и да станете партньорска работилница. Ще ви дадем само една марка, която е Volkswagen. Ако решите да спазите наистина това, което разказвате, най-вероятно ще се умеете да спечелите и другите марки. Супер! И ти тогава получаваш една мотивация, която как бе, аз ни няма да успея да си спазва нещата. И реално погледнато тук се прибрахме всъщност с договор за партньорска работилница, който ни даваше възможност да сме много близко до завода, до начина на работа на завода. И съответно да правим нещата възможно най-качествено. Да купуваме оригиналните инструменти, до които нормалните сервизи нямат достъп. Да имаме онлайн достъп за кодирането на по-новите платформи, които
Добре, това ли беше най-голямата битка? Хубаво. Мисля, взел си инструментите, взел си нещата, отишъл си, направил си впечатление, бил си брутално искрен, мисля, показал си уязвимост. И смисъл, след това дойде тук и започна и веднага всичко се получи и всичко стана. Не, напротив, даже... Защото повечето хора си мислят, нали, започваш, нали, там да. Казваш, нали, някой да, трябва да ти каже някой голям шеф и след това всичко е 6, смисъл, нали. Да. Тогава всъщност ти влизаш под лупата на въпросния шеф, който е казал да. И тогава се започва предизвикателство, тогава се започва якото бачкане, тогава се започва това да градиш първо... Това значи яко бачкане? Извинявай, че те прекъсвам. Яко бачкане значи това, ако всички се раздават на 100%, ти да се раздаваш на 10 000%. Ако тук си конкурентен на всички, които работят на този пазар, ти вече трябва да се доказваш на един пазар, който е много по-голям, отколкото е българския, въпреки че ти работиш на българския пазар. Тоест ти трябва да си с по-високо качество от това, което пазара изисква. Да, ти трябва да отговаряш на много по-високи изисквания и по-скоро не на изискванията на конкретната компания, ами на изискванията на въпросния човек. Защото въпросният човек е човека, който е казал, правилата са такива и аз взимам ето това изключение от правилата и ви го дам на вас. Ако успеете да вземете това изключение и да го развиете, най-вероятно ще ви се получат нещата. И аз вярвам в това нещо. Но така като гледам, ентусиазма ви, може, 50 на 50 може, съм. Може да стане, може да не стане. И реално погледнато ти почваш, тогава работиш за клиентите, тогава работиш и за този човек. Тоест, създаваш впечатление добро в клиентите, създаваш добро впечатление и на въпросния човек. Да. Добре, хубаво. Мисля, обаче, сега тук сме онлайн предприемачи, повечето хора, които ни гледат. И сега тези хората ще си кажат, нали, това какво общо има с онлайн нещата. В смисъл, това ти си направил сега там един сервис, ти си му викай работилница, той си е там сервис, нали? Да, Междуто да. Интересно ми е да го видя, така че може би ще е интересно на хората да го покажем. Очаквам нещо доста по-различно от насякъде, което всички сме виждали как се гледаш нормален сервис.